Първо ти, после аз. Окей. И здравейте, къзата. Аз съм Колко къза. Днес мен е Red Red Eagle BG. Чакай само да се увелича С малко. героя Сакатия BG. Да, аз съм с... И просто всичко е сакатуващи на баце. Да, и сега ще кажа, аз съм 1948 от евента. Добре, сега и аз почвам. Да. Така. Виждате какви айтеми, това ми падна от... И здравейте хора, аз съм Red Eagle BG и днес с мене. Колко къза. Да. И сме на хард мапа на Christmas евента. И да. Ще ходим на хард мапа. Ние сме на изи, верно бе. Да. Да. Ходим на хард мапа. Да, ще ходим на хард. Да, на хард мапа. То по-скоро не хард мапа, е болезнения мапа. Да, на български. Да. Ама, но ме чудно, нали? И на киловете са направили по 3 мода. Нормален, болезнен и още нещо беше, ама добре, някой пишат само някой човек и на Вами Q2 хард. Кое е хард? Болезнено или мъчително? Защото те там има 3 вече. Хард. Хард е болезнено, мъчително е... Как беше невъзможно на английски? Impossible. Да, impossible. Откъде знаеш? Мисля, че е така, да знам. Impossible е невъзможно, а това е мъчително, не бе? Нали знаеш, че не се превежда буквално, извиняй много, ама не знам. Ама мъчително на български все пак не може да е невъзможно. Голяма работа сега, за какво спорим? Може ли да е по тази начин? Да, ако има някои силни, които ме гледат или него, в Хердур сървъра, чай нещо ми пуснал, парички, на Дракен Санг, 30... най-много 39, нали, от 37 до 39, да не пише, може да идва с нас. Да. Всъщност не е 37, защото на линия аз съм почти 39 вече. Да. Така че 39, 38 там някъде. И ако искате да играе, нали, ако искате... Тихо е телефонче. И ако искате да цъкате с нас, гледайте да дигнете бързо, ако искате. Нали, ама като станете 38-39, нали, не гледайте да дигате 40 за 5 секунди, защото нали ние няма дигаме стания. Не, аз като свърши, просто ще си вдигна максимално бързо. Не, аз няма. Аз ще продължа да си дигам бавно, че той ще е. Може да си купа един свитък да бия гол. Ще вдигнеш другата година, така. И какво толкова. Но пък ще имам много неща. Ще имаш ти. Все пак криза на 45 и на 50 са по-хард от сега. Ето виждаш, ние си ги цепиме като нищо. Така гледате на моят клип как се провалям, как нещо ще ме цъфне. Майна. При мен не го гледат това, защото всичко мина. Не ме оцели! Добре. И аз той ще стой. Чай, сега ще добавя. И не, BG 1, 2, 3, 4. Не спрях, какво добре. Надявам се да не е. Чай малко. Не! Иляне? Да. Официално участваш в мой на Кокича клип. Да. Що? Защото ние снимаме на изи мапа. На норма. Пристаи са. Да, това е Илян. Аз съм Илян БГ 1-3-4. Аз съм си кръстил по принцип те по друг в скайп, нали? Аз съм те кръстил Юнуп. Юнупс. Така. От ебавки с марсианеца, които бяха премахнати. Да, благодарение на... Една патка от нашия клас. Благодарение на самия марсианец. Да. Защото щяха ни изключат. Да, има шанс да ни изключат и сори хора. Може да са ви били много интересни, ама не мога да направя. Да, може някой е написал, просто ние снимаш и точно. Да, и ето,
Дето е със снимката на Мимьо, просто да спре да хейтва, да спре да ми гледа клиповете, не ми казва. На кой? Със снимката на? Някакво момиче, той на мен ми звъна, вика да не се правя много интересен, защото, нали, аз съм ходил с вас на Хелуин, аз дори я празнувам Хелуин, тя за някакви пълните прости. Някаква, не знам какво. Да, Боби, дето е такова, просто да не се... Ама откъде ти е звънала? Не знам, точно аз това ще я кажа, че не знам откъде Да, изобщо нали ми има да? номера. Просто да не се тя по прави на телефона много ли? отворен. Да бе, и такова. И ми вика, Евелин иска да ти каже нещо, и почна да си ми говори и да не се приема много интересен, беше и на Хелуин, беше с Калян човек, аз изобщо не празнувам. Тази хипер застреляната. Това Аз е бях на Хелуин с Калян. Еми точно! Ти не го празнуваш този празник. На Аз мен не ми е го много познавах, чудно бе. това, защо Пате, хейтва. Коки, спомняш ли си с бухалката? Да, то, Да. много ми е чудно то, за какво тая по-скоро, за какво се прави на много... С снимката на Миньон ли? Да, и тя и тебе те хейтва, да спре да хейтва, защото просто Не, на мен много не ме хейтва, да ти кажа. Ето и На мен мен. един клип ми е писала ха-ха, друг клип ми е писало снимай на Майнкрафт. Това според мен не е хейт. На мен ми е написала просто спри да снимаш това. Само да кажа, нали по-да спра да снимам, ти вземи спри да ме гледаш, бе. Не си ми нужна, имам още 35 И кръга. сега, значи, този клип ако го гледа, в смисъл, то и само го гледам, а защо не ми е звъннало, не го гледа само. Абе да го гледа, знаеш колко... Значи, ако ми звънне, бати, да знаеш, няма да ти дигам да кажа, че не си при опитите да ми звъни, защото ако и ще дигна, ще те напсувам само. Защото ще ме издразниш, да знаеш. Само ти го казвам това. Да, Предварително. гледай го когато си щеш, просто няма да ти Да, дигам. и просто не снимаш ми, не му гледай канала. Да, спри да снимаш. Вземи, не ми гледай канала, бе. Имам си 35 верни кръста, дет няма ме предадат за разлика от тебе. Миньон Айде, аз ще се абонирам, само че... Да, нещо Кокич, ще Кокич, кажа. аз съм едно вярно къзарат. Еми поне... А ти знаеш, че на сродни канали ме оприличава с твоя канал. Еми, сигурно. Ти знаеш, че на телефон на тате, нали, понеже той не е в никой канал, и за малко, нали, ама после ми се махна, ми изписа, нали, там на новото, нали го знаете това огненото? От новия апдейт на YouTube, знаете ли го? Не. Дето ти показва какво на... Еми добре, що не го знаете, той ви показва кое набира абонати в YouTube и ми беше показал мене колко къза. Ама беше за малко само. А и то па, защото е една популярна и голяма. Да. Сиси. И беше много странно. Ако не знаете коя е Сиси е гаджето на Калян. Да. От 3-4 дена. По-скоро от срядата, точно преди географията. 2 дни. Да. И да, спомням си, моето гадже ви чифтоса. По-скоро беше... Се едно лате... Се бала лати. Да, някакво. Чифтоса. Аз колко съм? Аз съм на по-малко от 300 от есенцията. Ти на колко си? Коя е? Есенцията. Да, Коя от всичките? от евента. Снежната. Чакай, аз имам 60. Не бе, говорите за тази дети. Там дече ти не даде 999. Един шперец и ще отворя така котия. Не, тя е с 25 шперец. Ходи би... Тако. Ти били... Аз почти съм взел костюма. Ти били боса в пещерата, да те питам, Милана. Да. Но още не. Не, ходи и ги би. Ходи ги би... не са Вторият ти дава 12 шперца. 15. Кой бе? 15 шперца. Дава ти 15 перца там в кълбото, дето е. Да бе, бил го то точно там и приятно. Криси, да ти кажа, нали, понеже онова пише за средата на зимата, да ти кажа и ние и средата на евента няма го отвориме това. Да. Да, никога не...
ти трябва да 10 000 зелени подаръка за него. Нали? Абе,